Здравейте, бе, играчи! Утре, в 12 часа, точно тогава, ще видите един от най-добрите епизоди до сега на Фанатика. Направо ги разпилях, разбирате ли? Страхотен епизод на утре. GTA ще има, но за сега не мога да влеза в сървъра, защото е пълен постоянно. Надявам се, след време, да почнем да цъкаме. Между другото, GTA ще бъде сниман в Twitch. Мисля да пускам там стримове, а тук в YouTube да ги обработвам клиповете. Но за целта трябва да ме подкрепите, приятели, да се абонирате за BG Фанатика в Twitch, за да мога да стримвам, тъй като тук нямам никакви последователи, само 19, не съм стримвал до сега тук. Но имам желание, а там нещата се случват по-добре, ако става въпрос за стримове. Нека видим обаче фентазито, как върви, кой е първи, колко разбирате от футбол. А? Кой е първи? Кой е първи? Аз съм първи. Ще ви дам топка. Обещал съм една футболна топка за първия, ето в тази група. Но трябва да ме биете все пак, за да е по-честно. Да, оспорвано е. Бях по-надолу, стигнах до 8-о място, но сега съм си първи. Трябва да внимавате с трансферите, защото те отнемат точки. Ето 4 човека искат да влезнат в групата. А колко сме общо? Нека видиме. Все пак и да не играете за топка, ако се включвате сега, ще си направите кефа. 193 души и чакат 4, 200 души сме, така че се си състезаваме един с друг, всеки кръг може да се види за месеца кой е първи. Абе, има какво да се желае и от мене, но като цяло е интересно. Ето ми го състава, не дейте да го имитирате, няма да ви показвам повече какво ще се случи утре. Те утре са мачовете, нали? Хоп! Ето ги, сега трябва да си погледна състава. Манчестър Сити, трябва да наблегнем на Манчестър Сити. Манчестър Сити вкарва голове много. Ливърпул, Ман Юнайтед, който има играчи на Юнайтед, фен на Юнайтед го казва, ще ви е трудно, в защита особено. Лестър така поспадна нивото им. Евертън се дигат, да знаете, играчи на Евертън трябва да се търсят. Карло Анчелоти е там. Саутхемптън, Уолверхемптън. Инкс бележи много голове. Уверхемптън също не са лош отбор. Общо взето има интересни матчове утре. Но не разчитайте на защита на Тотнам, там е много трудно положението. Моята защита... Ето е моята защита. Имам един играч на Евертън, много са добри играчите на Шефилд. Много ме кефат играчите на Шефилд. Имам играч от Ливърпул, трима играчи имам от Ливърпул, най-добрите, Алисън, Александър Арнолд и Мане, разбира се. Адама Трауре го имам от Уверхемптън, но не знам дали утре да играе. Норич трябва да бележи голове, Норич ще вкарва голове на Борнемут. А Уверхемптън... Нека видим защитниците. Лестър, Бърли. Аз си мисля, че Бърли може да вкарва голове. А Лестър лекичко им поспадна формата. Евертън тука. Евертън затвърди защитата след Карло Анчелоти до някаква степен. Шефилд Юнайтед гостува на Арсенал. Арсенал има си проблеми, Арсенал, но Арсенал може да вкарва голове. Аз може би ще махна двамата от Шефилд Юнайтед този матч. Може и да е грешка, но мисля, че Арсенал ще вкарва голове и ще пусна етия на Норич. Еми ето това ми е състава. Пишете в коментарите на кое място сте, кефи ли ви, ще се включвате ли ако не сте се включили. И да снимам ли GTA. Да не забравяйте да тук да се абонирате, приятели, да ме подкрепите за Twitch-а, моля ви, наистина. Важно е за мене. Ще ви пусна долу в описанието линк, също така и в коментарите. И благодаря за подкрепата, продължаваме напред. Утре епизода, 12 часа. Чао!